Valerie Title is on the direct Валери line from Bloomberg London. е от студиото в Bloomberg London. Ще го разговаря с нас за пазарите днес. Червена вълна зарива пазарите днес. Европейските акции се понижават и урязват един от най-силните стартове на година, докато инвеститорите се готвят за очаквано повишаване на лихвите от ЕЦБ, BOE и FED. Евростокс 600 губи 0,9% при изоставяне на недвижимите имоти и финансовите услуги и отлично представяне на банките. FTSE 100 се понижава със същия процент, а как във Франция и ДАХ в Германия губят и двата по 0,8%. Днес обявяват отчетите си европейските банки и UBS отстъпва с над 3%, въпреки че отчета печалба през първото тримесечие, което надвиши очакванията. Акциите на Unicredit поскъпнаха с над 9% заради силния им отчет. Към Wall Street фьючерсите от S&P 500 и Nasdaq 100 се колебаеха преди да отстъпят след бялата сесия в понеделник. Фьючерсите от S&P 500 изгубиха 0,5%, Nasdaq 100 губи 0,7%, след като вчера беше изгубил 2,1% вчера. Доходността по 10-годишните облигации се задържа на 3,53% преди утрешното решение на Фед. Доларовият индекс на Bloomberg добавя 0,2%, лирата по-евчиня с 0,3% спрямо долара, а еврото с сходно по-евчиняване и се търгува на 1,08. Петролът по-евчинява отново, след като в понеделник беше до 3-седмично дъно, Брентът изгуби 1,3%. По-късно днес очакваме резултатите на четвърто тримесечие петролния гигант Exxon. От Съединените щати очакваме данни за индекса на цената на труда и потребителското доверие през януари. Много благодаря, Валери, за тази информация. Приятен ден. Спряко включване от Лондон.